Това е Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа и радио Европа. Новините сега. Започваме днешното издание с първия наш гост Димитър Карайванов, който е основател, съосновател на Камбанайс. Здравей и добре дошъл. Много се радвам, че си тук при нас. Здравейте, благодаря за поканата. За мен е много също радостно, че съм тук. Много добър начин да започнем годината. Абсолютно, абсолютно. С добри новини за една, спокойно мога да кажа, една чудесна българска компания, изцяло българска компания. Като за начало винаги започваме с една визитка. Точно какъв е предметът на дейност и фокусът на компанията? Да, аз представлявам компанията Камбанайс и съм един от тримата съоснователи на съответно на компанията. Създадохме я преди около 6 години и половина, като ние реално създаваме Kanban софтуер. Какво представлява Kanban софтуер? Това е софтуер, който позволява на бизнеса да управлява процесите си с метода на Kanban. А метода на Kanban, най-общо казано, позволява на хората да си визуализират работата под формата на така наречените workflows и да визуализират къде са задачите, в каква позиция са, дали са започнати, дали не са започнати, дали са завършени. И още едно любопитно нещо за Kanban софтуера е, че той форсира екипите и компаниите да работят по много малко неща в един момент от времето. Вместо да започнем да правим 200 задачи едновременно. И всяка да бъде довършена след много време или някой изобщо да не бъде довършен. Точно така. Ние слагаме така наречените лимити върху работата, така че да помогнем на хората да се концентрират върху това, което е важно в момента, да го завършат и тогава да започнат следващата задача. Интересен метод е това. Не е много популярен в интерес на истината, поне на мен съвсем доскоро не ми беше известен. Каква е причината и откъде идва изобщо цялата идея и концепция? Да, това е много странно в интерес, че не е много популярно, защото е стара концепция. Тя от 50-те години на миналия век идва от Toyota, когато те са изпитвали нуждата да синхронизират работата между отделните звена на поточната линия, са имали нужда да си дават визуални сигнали. Вместо аз да дойда при теб да кажа, да ти кажа, трябват ми още 15 гайки, вдигам една бележка и ти знаеш, че тази бележка означава, че трябва да ми дадеш 15 гайки на мен. Просто става много по-бързо. И така вече колко 70-80 години. При 10 години с една синя книжка, Дейвид Андерсън, който се счита за бащата на Kanban в работата, която е в IT, в маркетинг, тази, която е Knowledge Work, описва начин на работа, който се базира на този Kanban от индустрията, но е за компании, които работят хората вътре в тях с главите си, нали? Не с ръцете си. И това се случи само преди 10 години. Аз имах късмета да се запозная с този метод преди 9 години, т.е. една година почти в началото, създаване, което беше много голям плюс и за самата компания, защото бяхме в много правилно време. За 10 години почти целият IT бранш знае вече какво е Kanban и го използва. Не е толкова популярно в другите браншове, но виждаме сериозни сигнали, че и там се случва. В маркетинг, в продажбите, в адвокатски кантори, в човешки ресурси. Просто тоест е приложимо общо взето в почти всяка една сфера, където има интелектуален труд. Точно така, да. Компанията какви предизвикателства имаше? Защото споменахте 6 години и половина вече. Естествено, вероятно е имало и трудни моменти, няма как. Да, изобилстваше и до известна степен още имаме доста трудни моменти. Най-трудно беше в самото начало, бих могъл да кажа, защото нямаше достатъчно капитал, с който да разполагаме. В момента компанията вече е доста печеливша и успяваме с не толкова много труд, с пари да колелото се е завъртяло, както се казва. Но намирането на финансиране беше трудно. За щастие получихме такова от един от фондовете Eleven, за което сме много благодарни. След това скалирането на компанията от 3 човека до 10 човека, от 10 до 20, от 20 до 30 и така нататък. Това са съвсем различни моменти, предполагам. Абсолютно като няма нищо общо. Защото хората си представят, че от 10 до 20 е същото като от 20 до 40, да кажем. Те е експоненциално, поне в нашия опит, сложността. И в България много популярно се казва, като направиш първия милион или дам някаква сума, няма значение, после става лесно. За нас се оказва, че всъщност е по-трудно, защото е много трудно да скалираш бизнес по ефективен начин. Така че да не загубиш културата на компанията, която си изградил, да не загубиш скоростта, в която правиш нещата. Сложно е, справяме се естествено, мисля, че справяме добре. И използвате собствения софтуер, за да развивате самата собствена ваша компания, предполагам. Точно така. И всъщност това е една от нашите ценности като компания, че ние
достигаме границите на познанието в това, което правим в Kanban, експериментираме след това, виждаме кое работи и това, което работи, всъщност го вграждаме в софтуера, така че нашите клиенти да могат също да го използват. Това знание, което ние натрупваме. Ние не сме просто хора, които следваме чужди методи, чужди трендове, а по-скоро сами се опитваме да бъдем влиятелни в това отношение, да бъдем лидери в този бранш. Винаги, когато стане дума за какъвто и да е бизнес, а особено за IT сектора, човешкият фактор и човешкият момент е твърде важен и се оказва и доста проблемен за част от компаниите. Приблизително колко души е вашата компания и съответно как се оправяте с намирането на хора? Това е основният проблем. Факт, наистина е проблем това. Мисля, че всеки гост, който идва тук, ще ви го каже. В момента сме 30 човека в компанията, като бяхме стигнали почти 40, но видяхме, че този бърз растеж не е нашето нещо. Не успяваме да скалираме без да загубим ефективност, без да загубим културата си. И затова решихме, че трябва да растем малко по-бавно, което е контраинтуитивно за някои компании, но за нас това е правилното. Както намираме хора, ние се спряхме на варианта, в който се спираме на млади специалисти в самото начало на техните кариери и привличайки ги, ние инвестираме страшно много в това да ги приобщим към нашата култура. Защото нашата култура е доста повлияна от западната, специално в бизнес, що се отнася, защото сме с такъв опит международен и смятам, че начинът, по който правим бизнес, е малко по-различен от традиционното, може би. И затова си казахме, взимаме млади хора, инвестираме в тях нашето време, нашите усилия, за да ги приобщим към това, което ние правим. И така заедно постигаме големи цели. Пък и предполагам, че експертизата по отношение изобщо на този софтуер не е много голяма в България специално. Надали има чак толкова много експерти, които разбират така на високо ниво? Да, това е така. Няколко човека има в България, които аз лично знам за тях, които разбират много добре какво е Kanban. Така, нескромно ще кажа, че аз съм един от тях, но малко са. И не може да намериш хора, които идват от някъде и са правили 5 години Kanban, защото той самия метод е на 10 години, както казах. Но ние нямаме нищо против да научаваме хората. Всъщност всеки нов човек минава през едно такова обучение, да разбере какво е Kanban, какви проблеми решава, защо съществува въобще този метод. И след това е много интересно едно нещо, което хората интуитивно не иска да работят по едно-две неща само. Интуитивно всеки човек иска да работи по много неща и като му стане скучно да прави едно нещо, да се насочи към друго. Да се прехвърля към второто, което е обратното на това, което Kanban казва. Но веднъж, когато свикнат хората да работят по този начин, си спомнят, аз когато бях в тази друга фирма, там беше толкова хаотично, аз никога повече не искам да работя по този стари начин. Което е награда за нас, защото това усилие, което влагаме в хората, се вижда, че има смисъл да се изплаща. Това е по някакъв начин промяна изобщо на мисленето на отделния индивид, естествено и на самата компания. Къде е най-разпространено? Предполагам Япония, където се е родила идеята. Или... Да. Най-лесно става в Япония, защото там културата на хората е такава, че те много лесно изпълняват и спазват правила. Значи ние на Балканите не сме най-популярни с това нещо. Факт. За добро или за лошо, разбира се, да. Естествено има своя чар. Но в изтока със сигурност е тръгнало там и е доста естествено за хората. За Запада не е толкова естествено, но хората осъзнават какви са ползите. Всъщност дори има математическо уравнение, което се казва закона на Литъл, който доказва смисъла от Kanban в това направление, се ограничава работата, по която се работи. Така че хората, осъзнавайки тези неща, спазват правилата и работата върви добре. А по отношение на специално на вашата компания, къде като пазари е най-разпространен софтуера? Най-много в Щатите. Те винаги са пионери във всяко едно отношение, огромен пазар. Те имат самото мислене на хората в Щатите и такова, че те са любопитни да опитат новите неща, не са консервативни, така че там е половината от бизнеса ни. Другата половина, или по-скоро 40% е в Западна Европа, като най-силните локации са UK, Германия, Испания и Франция и 10% навсякъде в света, като интересна география се чертава Бразилия, защото там много бързо се развива индустрията. Как се продава една подобна идея, за която немалка част от хората не са чували? Да, звучи чудесно, разбира се, на първо четене и когато задълбаеш в нея, но като за начало първата реакция вероятно не е най-позитивната, при положение, че не е популярно. Факт.
Даже много често чуваме, че канбан е нечовешки метод, защото ограничава свободата на хората. Но всъщност канбан е много човешки метод и много щади индивида, защото е много лесно, когато системата, с която работиш, ти помага да работиш по едно нещо и да се фокусираш там. Особено ако трябва да мислиш, да се концентрираш. Нали? Това е много, много щадяща система. Ако трябва да се концентрираш върху три неща едновременно, всички знаем, че не може. Просто човек може да мисли за едно нещо. И с времето хората разбират колко огромно спокойствие им осигурява тази система на тях самите и я заобичват. И както казах преди малко, те не искат да работят по предишния начин, защото е твърде стресиращо. Та, това е начинът, по който ние успяваме да продаваме нашата система. За менеджерите тя дава голямо спокойствие, защото знаят какво става, знаят кога ще бъдат готови нещата. А за хората спокойствието е, че няма пет други да менеджера, които стоят на главите и им хвърлят задачки по имейл, по телефона, чрез SMS и така нататък. Споменахте и за друг, тъй като каза имейл, и за друг софтуер, който разработвате. Също интересно ми прозвучава в предварителния разговор. Да, точно така. Поради успеха на първия си продукт, успяхме да натрупаме страшно много обратна връзка от хората, с които работим и от нашите клиенти. И видяхме, че една от областите, които са доста недооценени от към бизнес софтуера, е имейла. Формата на имейла не се е променил от 20 години, може би вече може и повече. Може и повече, най-вероятно, да. Страшно много време, може би 30 години. И ние видяхме, че метода на Kanban всъщност може много успешно да бъде приложен и към бизнес имейла. Защото всеки един имейл е задача. Дори да бъде задача, окей, прочетох, е задача. И когато се приложи метода на Kanban заедно с имейла, се получава нашия втори продукт, който се казва Flowy. И получаваме страхотни отзиви за Flowy. Спечелихме два конкурса с него. Страхотен продукт. Аз го използвам всеки ден, по цял ден. И сериозно го препоръчвам. Той е безплатен, всъщност. Препоръчвам го на всеки човек, който има проблем с много имейли. Немалко хора са така, факт. Точно така. Просто на мен ми помага да остана нормален, да не се побъркам от... Да не се изгубим в цялата тази информация. Абсолютно. Страхотно е, за мен много върши работа. В каква посока гледа компанията Kanbanize? Какво още допълнително планирате? Втори софтуер, възможно е да има и други така софтуери, които да предлагате, или пък да надградите тези вече предложения, които имате? Изобщо каква е идеята за бъдещето? Да, нашата визия като компания, ние затова се казваме и Kanbanize, което е Go-Go на английски, искаме да канбанизираме цели компании. Тоест, нашия софтуер да се използва от ниво управленско до ниво екип. И всъщност ние прилагаме метода на Kanban, така наречения портфолио Kanban, отиваме към портфолио менеджмента, който е дисциплина от Project Managementа. Да. Така че ние свързваме стратегията на компанията на топ ниво с проектите, с екипите, така че когато екипите работят по нещо, на най-високо ниво, от управленско ниво, се вижда какъв е прогресът, какъв е статусът, какви се рискуват. И всъщност нашата визия е да приложим този метод на Kanban, скалиран от топ до bottom в много компании. Като за целта ще интегрираме Flowy с Kanbanize, защото Flowy е индивидуален продукт за индивида. Да. Kanbanize е за екипи, когато те се следят в едно, получаваме двойно по-голяма стойност. И естествено гледаме много в изкуствения интелект. Това е... Как ще го приятелства специално вашия софтуер? Да, ние вече го правим това до известна степен, но трябва да се усъвършенства. Това, което правим е, ние събираме страшно много данни. Кога започва една задача, кога завършва, колко време отнема, кой човек работи по нея и така нататък. И когато това нещо се захрани в един изкуствен интелект, от другия край може да излезе информация за очакваната продължителност на една задача, на един проект, на едно цяло портфолио. Да, вероятно и къде се правят грешки, къде става забавяне, целият процес. Та в сферата на планирането, на прогнозирането, изкуственият интелект абсолютно ще доминира тази индустрия до 5 години, аз съм убеден в това. И не само тази индустрия, като че ли? На това аз смятам, нещата. Че във всички индустрии ние като хора още не можем да осъзнаем колко много ще се промени света заради изкуствения интелект. Но със сигурност виждаме как най-големите компании в света, Google, Microsoft, Amazon, те всички инвестират в едно единствено нещо най-много и това е изкуственият интелект.
и ние също като компания отиваме на там, за да можем да отговорим на нуждите на нашите клиенти. Те искат да знаят без много труд кога ще бъде готов. И ние ще даваме този отговор съвсем скоро. Добре, благодаря много, гостуване Димитър Караиванов, съосновател на Kanva Nice. Една кратка пауза и се връщаме за следващия гост.